Здравейте и добре дошли в днесния епизод на Евротък Simulator 2 с Ицко. Ще караме една доставка и ако ви харесват тези епизоди, чат, YouTube, абонирайте се. Правим ги на живо в Кик. Всеки ден. Сега ще видим чат. Какво да вземем? Олеле, те половината дълги бе. Ето, намерих по-кратко. Има коли, ма те много дълги. До Нюрнберг. Прави каквото и Добре, вземаме тази за 3 часа. Вземаме чата тази за 3 часа. Доставка. Той скоро ще дойде. Чакаме го. Ако искате и още такива епизоди, чатикс, пръскайте лайка. Ицко, само не пей, моля те се. Аре, влезе ли бе? Не, паш се. Моята джойна се заради Защо не можеш? Не си ли го включил? Всичко е готово. Да тръгваме. Какво? Изключил ли си го? Чакаме чат, взехме доставката. ето защо не мога да джойна, защото аз сега изчакам тук. Трябва да чакаш, Това трябва да изчака. Охо! Чат, той направо. Праги убива, пръска. Ари, по-бързо е. Ма ти 12 седмици имаш да го такова стои. Колкаш? Ти имаш 12 пъти да го направиш, да го теглиш. 12. Става доста 12. Колко? 12 пъти. Чакай, дай ще аз те видим като стигне. 12 пъти, ако трябва да го тегля, аз направя. Трябва да го теглиш 12 пъти, аз си направо сам си правя епизода. И чат, как може само при мен да се случат тези неща? Шо? Хиляда пъти аз ти каза, стига я чак. Хиляда пъти той ти каза, съкърми се. Я надуй кавала. Надуй кавала. Я надуй кавала. Феста 60. Охо, ти си на 23. Трябва да стане 26. Сега ако стане 11, направо няма те чакам. Правя ги убивам. Пръскам. Чашите догоре цън. Чакаме се, да видим какво стане. Ко ще стане или махалата е зад мен? Ако стане. Защото сме тук най-яките капо. Ау, капоне. Ко стана? Чакай, чакаме нещо. Охо! Почва се изпизата сам. Почвай си го. Тук са по-малко. Дай, почвай си го. Стой. Тръгвам, аз ще мине. 8.
8 голямо пъти, почвам още всичко. стана. Почвай си. Аз почна да направя един курс. Самичък ли? Не ми, с кой? Имайте. Освен с македонеца. Македонеца няма се съгласи. Не вече, стани бе. Ако няма такива по... Стория се да се чака. Добре. Не. Стани. Аз също не съм тръгнал. Yes, бе! Ето, добре се. И той ти каза, вали от тука! Айде, влизай, влизай. Защо е? Знаеш какво да направя? Я пак виж, дали работи. Мисъл? Пак тествай да се присъединиш. 10-15 пъти те чакам. Ето е, една стана. Давай, идвай, карай. Ти си при мене, нали вчера завършихме същото. Аз секс заваряш, че съм фан. Айди, давай. Така Часа е 0:17. Паля камера. Аз бавно. Да слагам ли волана да е? Не знам как ти искаш. Карай с клавиатурата. Това ще го... Играе в Завийте надясно. Аз после пак ще играя чат. YouTube. YouTube. Тези клипове, ето вие ги виждате, ги стримаме на живо в Kik. В кръговото излезте през втория Да, изход. стримаме ги на живо, тихо какич. Да ти намалим на гласовата навигация. Тея клипове, ето ги виждате чат. Исках да кажа, тея клипове, дето ги виждате вие в YouTube, се правят на живо в Kik. Някой път не ги правим на живо в Kik, както дойде. Но по принцип ги правя в Kik. На стрим в Kik. Kik, долу в коментарите. Така, караме си. Чата, караме си. След 200 метра завийте надясно. Надясно. Ицко трябва да е тук. Защото свети се отваря. Завийте надясно. Заявям си, бе, заявям си. Чат нищо не се дойде. Ицко, къде си е? Той е тук. Той ще ме пресрещне. Продължете направо. Добре, продължавам направо. Димдам. Искам да стягам димдама, няма. Тихо, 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 тихо. Дръжте вдясно и после завийте надясно. Завийте надясно. Чакаме чат на червеното. Не нарушаваме правата, караме с 100. Само чакаме на червено. И това е то. Излизаме на магистралата.
станато известно време. Айде. Караме си ни магистралката. Изключвам телефона, идем да ме няма. Изключвам телефона, идем да ме няма. Хе-хе-хе. Изключвам телефона, идем да ме няма. Ще има известно време. Известно време. Тук този го минавам и завивам. Чай да само да не му траскам паркето. Дръжте вдясно и после напуснете надясно. Напускаме надясно. Напуснете надясно. За Ausfahrt. След 200 метра завийте надясно. Той се отваря. Завийте надясно. Свети. Не работи. Ей, хубаво. Жълто светещо. Продължете направо. Продължавам си, бе, даже няма спираме. Титан, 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 титан. Пала пай па па пай рап. Па пай ла та тай лат. Тай ла та тай ла та тай чат. Стримвам винаги на жив кик. Той Ицко и той. Тоест Ицко не стримва, ама го поканихме да играе Евротрък, нали? Евротрък. Нали? Той ще дойде да играе с него. Добре, бе, ще е скоро, бе. Сега как може да тръгне музика, чат? Дано не се напуснал, да не се чува. Чакай. Чакай, дано не съм ме спрял, чат. Стойте. Не съм ме спрял. Ето, спряха. Вече не се чува. Ако се махне, тогава ще я пусна. Супер, махна се чат тази музика. Оп, готово. Пуснахме звука, май се чува. Чува се добре, така. Че аз карам. Така е то. То ще го таковаме, ще го изпровараме. О, няма го изпроваря. Ах, мама. Значи то защо не ми кара, бе?
Не. Спри. Чей някакъв си. Да, май. Ицко! Я е в град Шицейн. Как да дойда? Не мога. С бързо пътуване. Да. Чули бе? Не ми позволява като с намърке. Колко километра имаш? 500. 11. Зарежи. То направо изпрел рекчат както си трябва. Другия път можеш с друг... След с друг 200 камион метра да дойдем, завийте надясно. Друг камион видео. Завийте надясно. Примерно с Волвото. Всичко може чат. YouTube. La. Щейци. Някакво странно корейско май. Да го и так. То се чака. Просто да. Бавно карат. Да, чат, те много бавно карат. И аз затова дойдох тази лента. В кръговото излезте през втория изход. Дръжте вляво и после завийте наляво. Завийте наляво. Минавам го на червено направо. Хич не го е такова мочата. Завийте наляво. И ето. Достигнахте целта. Така, паркираме назад и такъв само питен на задена. Escape. Дойде какъв само питен на заден. Опитен, неопитен направо.
Аз тази доставка няма да я Защо бе? отказвам. Добре. Чат, спираме. Така, паркираме. Я спираме. Паркираме тук. Всичко да е топ, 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 топа, топ, топ, топа, топа, топа. Оп, готово! Ей, този професионалист. Трябва от първия път. Да видим какво ще... Са закъснени ли? Що е? Патите път. Карах си даже и много добре. Добре, това като го изключваме, мамо да е ба. YouTube, благодаря ви. YouTube! Тук ще се разделяме. Направихме една доставка. Другия път по-дълго клипче. Ще ми кажеш ли как тази си правя? Чакай, бе! И, значи, другия път по-дълго клипче YouTube. Благодарим ви, че ви е харесало. Благодарим ви, че ви е харесало. Ако ви е харесало, праскайте лайка. Ако сте от телефон, плъзнете наляво, надясно за хайп точки. И благодаря, че гледахте. Приятно. И се абонирайте за мене. Айде, благодаря, че гледахте. YouTube, благодаря ви много. Айде.